Колко пари ще похарча в Lidl? 3 пъти котич сирене, едни хелуински, не кашкавачета, ами картофи, едно протеиново ванилово мляко, кашкавал, риба, какви неща за правене на бисквитки, някакво протеиново нещо с такова. Сега ще вземем броколи, един сок банан за баща ми, 2 готварски сметани, едни коледни бисквитки. Хора, тук имаше едно хелуинско барче с извара. Напишете ми долу в коментарите дали да го пробвам. Ама мисля да не го купувам, защото е с извара, аз не обичам. От любимият ми Боб. Пазаруването върви уникално. Хора, започнах видеото малко по-откъсно, но не съм снимала някои неща, затова сега като маркираме ще снимам да видите. Black. Хора, това го търсих толкова много, сега ще си взема. Намери го. Сега буквално ще го пробвам в клипа ми в лайки, така че не изпускайте. Току-що, докато говорех, някакъв човек ми минаваше покрай мене и аз без да искам се блъснах в него. Дичка, защото много ми се допи вода. Хора, пи вода. Взех си едни боровинки. Сега ще снимам докато маркират да видите. Какво си купих. Това не е ли много яко за някой, който обича да са му разпределени нещата? Вижте какво намерих в продуктите. Взимаме си една паста за зъби и 2 четки. Едно барче стрес за портокал. 150, 59, 153, 59. Хора, мисля това да го експериментирам в къщи на видео. Да ходим към колата. Това беше моят хом от Lidl.